Рядко силна градушка удари Смолен. За минути в града се натрупа няколко сантиметрова ледена покривка. Улиците буквално побеляха и се превърнаха в реки. Заради стихията по пътищата се образуваха тапи, защото някои шофьори се опитаха да изчакат с колите си под мостове. По всяка вероятност са нанесени и щети на реколтата. Защитите от необичайното явление за прогнозата за нови бури. Сега първо към Кремена Тодорова, която е в Смолен. Кремена, слушаме те. Здравейте! Както може да видите и в момента, над Смолен вече грее слънце, а помен, няма дори и помен от разразилата се буря в по-ранните часове днес. Иначе това, което хората ни разказаха тук в града, е, че такава буря не са виждали от поне 20 години. От общината ни обясниха, че нямат данни за сериозни щети и наводнения тук в самата община. Иначе градушката всъщност беше с продължителност около 20 минути, натрупа около 4-5 см, ледените късове бяха с големината на грахово зърно, но повече за ситуацията вижте. Страхотна градушка, бърза, едра, де падне там, чадъри, медъри, чупи, керемири, страхотна работа. Аз съм 75 години и никога такова не съм запомнил. Над 15 минути валя градушката. Много силна, не едра, обаче ето вие виждате, грахово зърно. Колата няма щети, тя беше пред блока паркирана, обаче за щастие няма нищо под нея. Как си го обяснявате вие през май такава градушка? Май градушка, аз поне на 60 години не съм виждала и чувала. Хората в града се надяват да не стават свидетели на такова бедствие, както го определят те повече от тук нататък. Кремена Тодорова за силната градушка в Смолян. А предстоят ли още екстремни явления в следващите дни? Това ще ни каже сега колегата Гери Малкоданска. Добър вечер. Не само градушката в Смолян днес, но и многото локални валежи успяха да ни смутят. Виждате и кадри от наводнението, което се образува по-рано днес в Казанлък. Каква е причината за всичко това? Средиземноморски циклон премина през нашата страна, който тази нощ вече ще бъде на Черно море, а това означава, че обстановката се успокоява. До полунощ ще вали в източните райони, през нощта валежите временно ще спрат. Утре те ще бъдат вече много по-слаби и на много по-малко места. От четвъртък за няколко дни няма да има валежи, времето ще бъде слънчево. Дори прогнозата за събота е температурите да стигнат около и над 30 градуса. Обаче заради повишението на температурите в глобален мащаб, в бъдеще все по-често ще ставаме свидетели на подобни неблагоприятни явления, свързани с времето. Да се радваме на краткотрайната прогноза. Предстоят хубави дни според Гергана Малкоданска. Благодарим ти.